Водещият партньор по проекта е дирекцията за управление при бедствия и извънредни ситуации в Одрин, а партньор е главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението в България. Проектът цели да се ограничат щетите, причинявани от наводнения в трансграничния район, чрез изграждане на капацитет за бърза реакция и закупуването на съвременна техника за издирване и спасяване при бедствия. Дейностите по проекта включват и разработване на програма за обучение на командния и изпълнителския състав от двете страни на границата, като обученията било теоретични и практични. Техниката, която е била закупена по проекта и предоставена на районната служба в Хасково, включва 100 мобилни бариери против наводнения, пикап за транспорта и инсталирането им, 5 водолазни костюма. Закупена е и система за въздушно наблюдение, която от своя страна се състои от 2 мултикоптера тип дрон и малък самолет, както и микробус за транспортиране. Част от техниката бе предоставена още миналата година. Казахме, че тези бариери са 100 на брой. Единичната им дължина е 10 метра. Фактически ние имаме 1 км дига, която е с височина до 40 см. Когато са построени пирамидално, височината скача до 70 см. Партньорите от турска страна също са получили нови придобивки по проекта. Сред тях система за въздушно наблюдение, камион и робот за наблюдение под вода. Су altında izlemeye ve altındaki kepçeyle 80 kilo kadar bir yükü yukarı çıkartmaya yarayacak bu robot. В същото време този робот ще може да изкарва на повърхността тежести на до 80 кг. Projenin amacı sadece ekipman almak olduğunu düşünmüyorum. Целта на проекта не е само закупуване на средства и съоръжения. İki ülkeyi daha çok birbirine yaklaştırması yönünde. По-скоро сближаването на две съседски страни. Başarılı bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Мисля, че беше един успешен проект. Демонстрация на новата техника, закупена по проекта, бе направена днес на брега край река Марица в Димитровград. Екипи на противопожарната служба използваха системата за въздушно наблюдение. Направена бе демонстрация и как се използват мобилните бариери при наводнения. Имаме демонстрация за ограничаване на разлив от река Марица чрез бариери. Пирамидално са построени, както виждате, около 70 см височина и ограничение на разлива може да се направи. Използва се вода от самата река, която би трябвало да е в изобилие при наводнение, при което се напълват бариерите и осигуряват защита на околните населени места и намаляват щетите. Както видяхте, имаме дрон, който може да направи разузнаване, откриване на пострадали и да се прецени какъв е габарита на бедствието и да се вземат мерки. Демонстрация на новите придобивки ще бъде направена и в съседна Турция. Тя ще бъде следващият месец. Проектът, по който си сътрудничат двете страни, е на стойност малко над 589 000 евро.